Здравейте хора, аз съм GamerBG, това е Алекс и сега този клип ще бъде за предизвикателства. Аз не снимам само за гейминг, също така и влогърство. Двамата сме влогъри, просто снимаме различни неща. Аз съм гейминг, той е влогър. Това е общ канал, имам и още GamerBG, това каналът е общ, просто името. така ни хрумна GamerBG. Да, и така. Какво да ви кажа по въпроса? Ако питате кога ще качвам нов клип на CS, сега след малко. Сега го прави. Не. Ще ви помолим, нали, като това ни е първият клип и започваме, просто решихме да се направим ние на маймуни. Ни предизвикайте в YouTube или на страницата във Facebook. Как е тя? GamerBG. Да. И тя е GamerBG. Да, както се казва в YouTube и така. Това ще бъде за този много кратък клип. И така. Чао. Също така, предлагайте на какво да снимам. Дали на CS или на Minecraft. Това ще бъде от мен, хора, и от Алекс. И така. До чао.